Разделното събиране. Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Знаеш ли какво се случва с боклука ти, когато го хвърлиш? Всичко на едно място. Заминава в сметища, които се нуждаят от все повече земя, която се замърсява. Всеки от нас изхвърля над 400 кг отпадъци годишно. Повечето отиват на сметището, вместо да станат нови продукти. Само защото не ги разделяме. Разделното събиране. Не е сложно, а просто. Син контейнер хартия. Жълт метал и пластмаса. Зелен стъкло. С това спасяваш ресурси, енергия и замърсяване. По-малко отпадъци. По-чист въздух. По-ниски сметки за общините. И по-добро бъдеще за децата ти. Сортирай, не, защото си длъжен, а защото можеш да направиш нещо истинско. Сподели това видео, нека всеки започне днес. Водещ. Ева. Благодарим ви, че бяхте с нас.